Здравейте, пак сме тук. Продължаваме. Надявам се да ви харесаха сандвичите. Продължаваме с една много интересна лекция. Митър Захарев ще ни разкаже малко повече за OpenSUSE. Него мога да го представя като най-сериозен ентусиаст, OpenSUSE фен. На всяка една конференция в България винаги има щанд OpenSUSE, винаги има интересни стикери, интересни неща може да чуете от него. Сега той ще ви разкаже малко повече за историята на SUSE и OpenSUSE. Добре, благодаря. Не знам дали работи добре. Темата е следната. Ще се опитам за 30-40 минути да ви убедя, че OpenSUSE наистина е нещо страхотно. Се надяваме, че ще успея. Може да използвате някакъв хештаг, примерно OpenSUSE е супер или нещо от сорта, така да вдигнем допълнително нивото. Как се случи това убеждение в следващите 30-40 минути? Има няколко типични въпроса, които хората много често задават. Все пак не е задължително всеки да знае какво е OpenSUSE. Затова ще започнем с това какво е, откъде идва, кога се е случило, какво предлага, какво можем да ползваме и да разчитаме на това, което идва заедно с OpenSUSE. Какво, разбира се, е добре или можем ние да направим обратно за OpenSUSE. В крайна сметка това е community, трябва да си помагаме. И надявам се, че ще ни стигне времето и за демонстрация на едно-две от нещата. В допълнение към тези няколко неща, още два често срещани въпроса. Един от които е, как ще ме накарате да мина към вас? Нали? Това е много често срещан въпрос. И другия е, с какво OpenSUSE е по-добра от която и да е някоя друга дистрибуция. Всичко това мисля, че ще му дадем отговор. Няма как да почнем да говорим за OpenSUSE без да кажем някои думи за това какво стои зад OpenSUSE, кога се е случило, как се развили нещата. Това ни дава контекст, нали, в който да мислим за OpenSUSE и да възприемаме OpenSUSE. В този смисъл зад OpenSUSE някога назад във времето стои компания. И тая компания е основана далеч назад във времето. На практика 92-а година в Германия 4-ма, така да кажем, съмишленици основават SUSE. SUSE, ако се чудили откъде идва, малко е ситен шрифта, но на практика идва от Gesellschaft für Software und Systementwicklung. Това е типичният, нали така, немски, да кажем, словоред. На практика означава Сдружение за разработка на софтуер и системи. Т.е. Software and System Development. Това означава тия буквички. С течение на времето, разбира се, името се упростява да стане нещо лесно възприемчиво, като SUSE. Като всяка компания, която прави нещо интересно, в крайна сметка претърпява редица трансформации, закупувания, продавания и така нататък. За да стигнем все пак до момента тази година, в който официално SUSE отново е независима компания. Т.е. тя решава какъв курс и на къде и как да поеме. Всичко това на практика ни дават едни 27 години. Т.е. SUSE не е нещо, което е от вчера, не е нещо, което е отскоро и съдейки по трудните моменти, през които е минала, най-вероятно ще продължи да съществува. В този смисъл явно можем да разчитаме на нейните решения. След като вече знаем компанията, имаме идея за нея, нека да видим и Enterprise дистрибуцията, която всъщност е основният продукт на тая компания. Реално как започва някога назад във времето това нещо. SUSE на практика първоначално е просто разширение на Slackware. Slackware сигурно сте чували като дистрибуция, една от най-старите живи дистрибуции или най-старата жива дистрибуция. Реално SUSE е локализиран Slackware, поне в началото, т.е. локализиран на немски. Друго по-интересно, реално първата самостоятелна версия на SUSE като дистрибуция излиза 96-та година и типично за SUSE комюнитито номера не е 1, а е 4,2. Това е просто така закачлив номер. Реално тази въпросна самостоятелна версия е стъпила върху
предполагам, ще се чете Urix или Jurix, може би зависи от езика и от страната, откъдето произхожда. На практика Urix се влива и дава началото на SUSE като самостоятелна дистрибуция. Също 96-та, т.е. заедно с първата самостоятелна версия, е представен Yast. На щанда ви питаме за този Yast. Yast всъщност идва от Yet Another Setup Tool, но има и друга трактовка, Yet Another System Tool. И двете са приемливи, и двете означават, т.е. са в една и съща посока. Неговата пък първа версия е 0.42. Пак да има някакви такива врътки. Иначе той също търпи развитие, както самата система е. Реално в 99-та година имаме Yast 2. И до ден днешен имаме Yast 2 като продукт, но разбира се, вече има някакви други номерца като версии. В крайна сметка, какво прави той Yast? Yast е мястото, от което един интерфейс, от който може да управлявате цялата система. Абсолютно всичко на тая система, без да ви се наложи да напишете една команда или да отворите един файл. Така че Yast е наистина едно доста мощно и интересно средство и на практика това е една от уникалните черти на комплекта дистрибуции SUSE, OpenSUSE. Всичко това казано до тук, на практика би следвало вече да знаем, че не само компанията е стара, а реално и SUSE дистрибуцията е на практика една от най-старите живи дистрибуции. Какво е текущо състояние? Текущата версия 15.1, два основни продукта, Enterprise Server и Enterprise Desktop. На практика има множество добавки, дълъг живот, дълга поддръжка, 10 години, разширяваме до 13. Поддържа горе-долу добър набор от архитектури, включително ARM. SUSE се хвалят, че са едни от първите, които са вкарали Enterprise поддръжка за ARM процесори и не без почва на тая хвалба. Така, и сега трябва да направим лека препратка вече към community версията. Нали? В крайна сметка това беше, за да имаме контекст. За да видим сега каква и защо имаме връзка всъщност между двете неща. Реално SUSE екосистемата, както други подобни екосистеми, разбира се, ни дава мост между бизнеса и общността, т.е. между Enterprise и Community. В какво се изразява този мост, поне привидно? Вече имат еднаква схема на номериране, т.е. 15.1 е Community версията, 15.1 е Enterprise версията. Ще кажете какво толкова. Тези от вас, които евентуално са следили малко по-назад във времето нещата, по-назад във времето те бяха с доста различна номерация. Примерно Enterprise беше 12, Community версията беше 42, 43 и разни такива номера. Това на практика създава затруднение. Затова вече номерацията е изравнена. Друго нещо общо между тях. Те споделят общ код, обща кодова база. Т.е. са съвместими на най-ниско ниво. Enterprise и Community. Това ни дава възможност да можем да превключим от Community версия към Enterprise версия. Тоест, почваме малък бизнес, решаваме, че ще спестим разходи, в някакъв момент решаваме, че искаме гарантирана поддръжка и това превключване реално става просто с регистриране на машините, не става с преинсталация и разни сложни еквилибристики. Именно благодаря на това, че те споделят обща кодова база. И разбира се, не само Enterprise дава нещо на Community-то, Community-то също дава нещо на Enterprise. Има едно специално репозитори или хранилище, което се казва Package Hub. Това хранилище дава, така, да кажем, подбран набор от софтуерни пакети, които са типични за Community измеренията, ги прави достъпни за Enterprise. Така че връзката между двете е наистина доста сериозна. Толкова за платените неща или за полуплатените. Минаваме към OpenSUSE. Какво може OpenSUSE да ни предложи и също какво е OpenSUSE? Значи, това е много чест въпрос. Най-бързи и кратки отговор, OpenSUSE е Linux дистрибуция. Само, че това е грешният отговор. Аз самия го давам много често, но просто защото трябва да сложим някакъв контекст, в който да говорим. На практика OpenSUSE не е просто една дистрибуция. OpenSUSE има две основни дистрибуции. OpenSUSE Tumbleweed и OpenSUSE Leap.
На всичкото отгоре, освен тези две дистрибуции, OpenSUSE има още дистрибуции. Тъй наречените дистрибуции за ентусиасти. Тях е малко по-трудно да ги намерите откъде да ги изтеглите, но ги има и се поддържат. Това са KDE Argon, KDE Krypton и Gnome Next. Всичко това са специализирани наистина, така както се казва, на ръба дистрибуции. Тоест е с най-новия софтуер, ама абсолютно най-новия. На всичкото отгоре има и производни дистрибуции. Това, което сигурно сте се натъкнали или сте усетили за OpenSUSE екосистемата, ако не, сега вече ще го знаем. В тази екосистема на практика няма много деривативи. Не е като Debian екосистемата. Debian екосистемата, благодарение на Debian, имаме страшно много дистрибуции. OpenSUSE нещата са малко по-капсуловани, затворени, да кажем, по-консервативни, но все пак има няколко деривата, Gecko Linux, GNU Health и OpenSUSE Live. И горе-долу с това се изчерпват разклоненията. Още нещо, което стои зад името OpenSUSE, на практика има още много други проекти. Тоест имаме N на брой дистрибуции и освен това има N на брой проекта. И затова OpenSUSE не е просто една дистрибуция. OpenSUSE терминът, правилният термин е проект или инициатива, зад която стоят страшно много неща. Някои от по-известните проекти в тази екосистема или инициатива са OpenQA, OBS, OSEM. След малко ще кажем някои думи и за тях. И разбира се, какво е едно комьюнити или една общност без хората, които стоят зад него. Може да кажем, че OpenSUSE има горе-долу добре развит общност и ако имате нужда от помощ, сигурно ще намерите кой да ви удари едно рамо. Малко повече думи за някои от нещата, които цитирахме вече. OpenSUSE Tumbleweed. Ако сте минали през щанда и сте правили куиза, там е имало такъв въпрос. Какво е OpenSUSE Tumbleweed? Вече знаем, че е Linux дистрибуция. Но каква Linux дистрибуция? Това е от тъй наречените Rolling Release. Rolling Based или Rolling Release дистрибуции. Т.е. дистрибуции без фиксиран график. Тук няма версии, няма дата на излизане на следващата версия. Има седмици, в които има два билда, има седмици, в които няма нито един билд. Т.е. просто няма нова версия, нека да кажем в кавички. Много лесно човек би си казал, добре, това означава, че този софтуер е най-новия, евентуално, и е бъгъв. Той е бета. На практика не е така. Tumbleweed, всеки един релиз е надлежно тестван. Да, съдържа най-новия софтуер, но той е production ready. И OpenSUSE на практика използват свой продукт, за да тестват Tumbleweed и този продукт се казва OpenQA. Този продукт се ползва и от други community дистрибуции, community базирани дистрибуции. Така, казахме най-новите неща и пак казваме стабилна. Тествана. Няма бъгове. Как можем да се здобием с Tumbleweed? Live медия има и разбира се инсталационна медия. Поддържат се и 32 битови машини. И защо го казваме това? Защото поради връзката между OpenSUSE Community вариантите и SUSE Enterprise, Enterprise света вече на практика е 64 битов. Това означава, че OpenSUSE трябва да бъде 64 битова и да зареже всички други неща, които евентуално биха затруднили производствения процес. И единствената дистрибуция в групата, нека да я кажем, която поддържа 32 битови архитектури е Tumbleweed. Тоест, ако имате по-стара техника, искате да пробвате, това е вашата дистрибуция. За какво е подходяща? Това е друг също често срещан въпрос. OpenSUSE като цяло е универсална дистрибуция, в частност Tumbleweed е, бидейки представител на OpenSUSE, е също универсална дистрибуция. Той е подходящ за всичко. За всичко, за всеки. Може да го накараме да бъде сървър, може да го накараме да бъде workstation, да го инсталираме на лаптоп и така нататък. Къде може да дойде обаче проблема? Може да има проблем. Тоест може да има изненади. Ако имаме някакъв специалист, наистина специфичен хардуер.
който има драйвери, т.е. неговите драйвери са проприетари. Те не са с отворен код, не са публично достъпни. Тази тенденция винаги да имаме най-новото ядро и най-новия съпътстващ софтуер може да доведе до това, че нашия специализиран хардуер, който сме накарали да работи, при някой пореден апдейт да спре да работи или да почне да се държи по малко по-странен начин. Тоест затова Tumbleweed върши ни работа за всичко, трябва просто да имаме едно на ум. Тоест трябва да се познаваме системите, върху които искаме да го слагаме. Така, другия флагман в екосистемата OpenSUSE Leap. На практика това е вършен базирана дистрибуция, текуща версия 15.1, на този въпрос също ви се е налагало да отговаряте на щанда. 15.1 има два компонента в номерчето. 15 е major версията или основната версия. Тази версия, този номер се сменя веднъж на 3 години. Около 3 години. А малкото номерче след точката се сменя веднъж годишно. Тоест това е minor версията. На практика това прави OpenSUSE Leap от те наречените long-term supported дистрибуции. Тоест имаме достатъчно дълъг жизнен цикъл, който ни позволява да я ползваме в production режим. И този въпросен жизнен цикъл е около 36 месеца. Защо около? Защото има някакви девиации в крайна сметка. Тук отново имаме live медиа и инсталационна медиа. Друг често срещан въпрос, какво, с каква графична среда или с какво обкръжение идва тая дистрибуция. Тя като повечето дистрибуции поддържа всички популярни графични среди. Когато сме така в режимна инсталация, на практика имаме избор между KDE, GNOME и още няколко други представителя. Като приоритет е силно казано, но ако направим инсталацията на принципа next, накрая ще получим машина с KDE. Тоест, чисто исторически това е избраната по подразбиране. Не означава, че OpenSUSE фаворитизират. Напротив, поддържат и останалите. Leap на практика отново, както Tumbleweed е подходяща за всичко и за всеки, може да върши всякакви неща, благодаря дългия си жизнен цикъл, прави нещата предвидими. Ако искаме да кажем да си базираме бизнеса на нещо, то най-вероятно в общия случай е Leap. Така, понеже логото ни е хамелеон, поведение тип хамелеон може да го срещнем в много направления в екосистемата на OpenSUSE и един такъв момент е поведението на OpenSUSE Leap. OpenSUSE Leap на практика може да ни послужи като входна точка в света на OpenSUSE. Тоест, ако не знаем какво искаме да... Нали сега не сме сигурни. Искаме ли да живеем на ръба с Tumbleweed, не искаме ли, откъде да почнем и така нататък, правилната входна точка е OpenSUSE Leap. Веднъж като вземем решение, че това е нашата дистрибуция, може да се окаже, че не е в крайна сметка, и решим, че искаме да сме по-така експериментаторски настроени, винаги можем да конвертираме OpenSUSE Leap в OpenSUSE Tumbleweed. Конвертирането става с изпълнение на 5 прости команди, които са разписани. На практика подменяме хранилищата на софтуер, изпълняваме един апдейт и от OpenSUSE Leap получаваме OpenSUSE Tumbleweed, без да преинсталираме нищо, без да ни се наруши така функционалността на системата. По същия начин, както вече казахме, ако решим, че искаме гарантирана поддръжка, примерно като вдигнем телефона, веднага да бъде взето съответното действие, можем да минем към Enterprise дистрибуцията. Тоест, ако трябва да обобщим, ако не знаем откъде да почнем, трябва да почнем с OpenSUSE Leap. Защото получаваме възможности, варианти. И казахме, че освен Leap и Tumbleweed има още няколко те наречените дистрибуции за ентусиасти. На практика две от тях са Tumbleweed базирани, KDE Krypton и Node Next. И една от тях е Leap базирана. Какво има специфичното? Специфичното е, че освен при тези, които стъпват на Tumbleweed, освен че получаваме най-новия кърнел, най-новите драйвери и така нататък, сме и на ръба по отношение на графичните среди. Тоест, техните по-специални, така да кажем,
хранилища, да кажем най-билд версиите, да кажем. Тоест, това не дава възможност да експериментираме и в направление съответна графична среда, не само в направление дистрибуцията като основа. И разбира се, трябва да кажем 2-3 думи и за другите така отявлени представители на OpenSUSE. OpenSUSE Build, т.е. Open Build Service, на практика името, или OBS. Това на практика е, ако трябва с 2-3 думи да обобщим, това е платформа, която дава възможност да се създават, да се тестват и респективно създават пакети за различни архитектури и различни дистрибуции. И тази платформа може да бъде ползвана от всеки, не само от OpenSUSE Community, може да бъде ползвана от вас, ако имате софтуер, който разработвате и искате да го пакетирате, тая платформа е на линия за вас. Какво е толкова интересното и специфичното? Може да я ползвате в облака, т.е. хоствана от OpenSUSE, може да инсталирате on-premise, сега да имате съответния ресурс и желание да се борите, изтегляте, инсталирате и имате цяла тая екосистема при вас. На практика OBS се ползва и от други популярни и познати дистрибуции. Просто защото е добро решение. Така, например, може да създадете пакети за ARM, за PowerPC и така нататък. И, примерно, не само RPM пакети, които използва OpenSUSE, а примерно Debian пакети, пакети за други дистрибуции и така нататък. Тоест, OBS е едно наистина доста интересно решение и предложение от OpenSUSE. И други три представителя, може би от тях най-така заслужава споменавания OpenQA. Това е платформа за автоматизирано тестване на процеса по инсталация на операционни системи, в частност Linux дистрибуции. На практика именно с OpenQA се тестват нещата, които бихме отишли и бихме изтеглили. Примерно Tumbleweed. Ако искаме да изтеглим поредния нов Tumbleweed, той със сигурност, за да бъде пуснат, е минал всички онези тестове. Тоест, казахме, това е production ready машина. Тоест, имаме възможност да направим production ready машина. Добре, какво в крайна сметка, освен всички тия понятия и имена, какво в крайна сметка може да очакваме от някои от тия дистрибуции? Ами, на практика, особено ако сме, да кажем, начинаеш, похожаш потребител, може да очакваме вариант за изключително лесно управление с темата, казахме YAST. YAST на практика ви поема от момента на инсталация на системата. Т.е. в момента, в който системата зареди инсталационната програма, това е YAST. И вие сте с YAST през целия жизнен цикъл и взаимодействие на практика с тая дистрибуция. Какво толкова, нали, ще кажете? Те и други имат разни контрол панели и така нататък. Нямат нищо общо, по принцип. Не е въпросът да си мерим контролните панели, а въпросът е кое какво е наистина. И в този смисъл това е една от причините да не го виждате в други дистрибуции, защото той е тясно вързан с архитектурата и с спецификите на дистрибуцията. Той ви дава пълен контрол, как има си това модулна система, на практика има модул за абсолютно всичко. Инсталира се с някакъв набор от модули по подразбиране. Разбира се, има модули, излизат нови версии, нови модули и така нататък. В крайна сметка, ако пък толкова не намираме нашия модул и се чувстваме достатъчно подготвени, това е open source решение, винаги може да напишем модул. Има туториали, т.е. разписано как и какво трябва да направим. Ако това не е достатъчно да ни убеди, има още неща. Една от най-интересните характеристики на YAST е, че имаме интерфейс както в графичната среда, независимо коя е тя, така и в терминала. Тоест YAST може да го използваме и за управление на сървърни машини. Ние трябва графична среда там. Даже най-вероятно ще бягаме от графичната среда. Тоест YAST ни предлага те наречения псевдографичен интерфейс, включително можем да го ползваме и през SSH сесия. Не е необходимо да сме директно на конзолата на машината. Тоест, това е решение, наистина, което би следвало да покрива всички наши нужди. И ако сме изпитвали някакви преснения, пак казвам, ако сме по-начинаещи потребители, някакъв ужас от редактиране на файлове и така нататък, с YAST няма да ни се наложи. Той прави всичко вместо нас. И го прави правилно.
Нали? Винаги може да го проверите, разбира се, какво е направил. Друга интересна черта на OpenSUSE е изключително лесно инсталиране на софтуер. Ще кажете какво толкова. Те ще се инсталират по един и същи начин. Истината е, че не е точно така. Сега малки така маркетингови неща или рекламни, огромен набор от софтуер. Да, има огромен набор от софтуер, те всички имат. А къде е всъщност по-интересното нещо? Не е необходимо да стартираме някакво специално приложение или да пишем някаква команда отново в терминала. Има си търсачка, като всяка друга търсачка, в която просто въвеждаме какво търсим, какъв софтуер ни трябва. Тя ни връща резултати по подобие на всяка друга търсачка. Става дума, това е нещо в уеб, т.е. уеб базирано. Дава ни варианти, източници, от които да го инсталираме и така нататък. На всичкото отгоре, реално, нас не ни интересува този пакет, този софтуер, който заявяваме. Сега той от кое хранилище на софтуер идва. Зависи ли от други пакети, не зависи ли и така нататък. Това, което правим е просто да намерим софтуера, да кликнем върху него и всичката магия се случва отзад. Пак се включва YAST в целия този процес, изтегля си някакви дефиниции, разшифрова ги и инсталира всичко вместо нас. При това, в случай, че това е хранилище, което не е регистрирано в нашата система, все още, кажем, някакъв third party репозитори. И аз ще го включи за целите, разбира се, това става прозрачно, ние виждаме какво става и може да откажем или да потвърдим. И аз ще го включи и ще ни даде възможност да кажем, искаме ли да задържим това репозитори, активирано или не. Може да искаме да е еднократно упражнение. Нали? Така че всичко това и отново, така да кажем, отдалечава терминала от нас. Разбира се, ако искаме да го правим на терминала, винаги може да го направим там. И третия интересен момент, който съм подбрал за вас, разбира се, това не означава, че се изчерпват само с тези три, е интересната, ари ще заменя думата стабилна, макар че тя е такава, но ще заменя с интересната файлова система или нетрадиционната файлова система. Тези от вас, които са престрашили да правят куиза, вече знаят коя е файловата система. Това е BetterFS или ButterFS или кой както, каквото произношение се е избрал. На практика SUSE и OpenSUSE изключително много залагат на тази файлова система по ред причини, включително и това, че те са едни от основните, как да кажем, контрибютъри зад BetterFS. BetterFS, със сигурност, ако сте се интересували, сте чували смесени мнения, като за всяко нещо, в крайна сметка. Има хора, които одобряват, има хора, които не одобряват. Да кажем, противоречива файлова система, но файлова система от различно ново поколение. Тоест, тя е направена от кота 0. Написана е не просто версия на нещо, а е чисто ново. Поддържа изключително големи обеми по отношение на дялове и файлове. Дава някакви допълнителни, не някакви, също дава доста дълъг списък от допълнителни функционалности. Аз съм избрал само няколко. На практика има вградена поддръжка за RAID, вградена поддръжка за управление на дялове, т.е. това, което правите с LVM, тук може да го правите директно, само с средства на файловата система. Разбира се, като всяка съвременна файлова система, която така, държи на определени, така, да отговаря на определени критерии, имаме постоянна проверка, т.е. поддържане на контролни суми на потребителските данни, т.е. на нашите данни и на метаданните, т.е. онова, което обслужва тази файлова система в крайна сметка. Да, предлага упростено средство за работа с нея. На практика има едно основно приложение, което е с името BetterFS, през което, то е като входна точка, през което може да извършваме всичко с тази файлова система. Или почти всичко. Други екстри, да, има механизъм за прозрачно, така да кажем, управление на снапшотите, т.е. в тази файлова система всяка една промяна, стига да сме я настроили по този начин, а тя по подразбиране е настроена точно така, всяка една промяна генерира маркер на състоянието или снапшот и реално, ако нещо се обърка, винаги може да се върнем една стъпка назад. Инсталация на софтуер, промяна на конфигурационни файлове и така нататък. Всичко това генерира тези маркери на състоянието. Разбира се, пак казвам, това може да го управляваме. Може да го оставим както е по подразбиране, може да си го настроим.
Има компресия, дедупликация и още много други неща. Списъкът реално е доста дълъг. Нещо, което само все пак е добре да кажем, което по ред причини не съм включил слайда, само ще остане на приказки. Заради това, че има много функционалности, всяко нещо има цена. Нали? Тоест, реално, ако нашия хардуер е малко по-слабичък, всички тези хубави неща, които получаваме, може да окажат неприятен ефект върху нашето преживяване с системата. Но пък, в крайна сметка, ние може да изключим. Тази файлова система по подразбиране, т.е. това е файловата система по подразбиране. Но в процеса на инсталация ние, разбира се, винаги можем да променим това. И ако решите да правите виртуална машина, за да тествате OpenSUSE, имайте предвид, че за да може да тествате и BTRFS заедно с OpenSUSE, тази виртуална машина трябва да има малко по-голям диск. Примерно 15-20 гигабайта. Просто има минимален праг. Реално прагът е 12 гигабайта, но някои хайпервайзори ви предлагат примерно диск от 8 гигабайта. Ако направите такъв диск, тогава няма да OpenSUSE инсталатора няма да ви предложи BTRFS като опция. Примерно ще превключи към XFS. Не примерно, ще превключи към XFS. И преди все пак да видим две неща на екран, още два слайда. Ако сме решили, че OpenSUSE наистина ни дава нещо и бихме желали и ние да отговорим, нали, както правят добрите хора, възпитаните хора, има варианти, с които може да помогнем. Как може да помогнем? Основно съм разделил дейностите на две нива. Ниво ентусиаст, нали, по-нов в нещата човек. В крайна сметка и първата стъпка е, няма как да помогнем на нещо, ако не го пробваме, нали, това нещо. Така че абсолютно първата стъпка е, отидете и стиглете дистрибутив на тази дистрибуция и пробвайте. Направили сме така, че в България има Mirror с много добра свързаност, 40 гигабита. На практика теглите за секунди и за минутки, зависи от вашия интернет. В крайна сметка. Така че нямате никакво оправдание да не пробвате OpenSUSE. Инсталирайте, нали, приемете предизвикателство, инсталирайте. Ако сте по-експериментаторски настроен, ползвайте някакъв по-стар компютър. Аз ви съветвам, пробвате в виртуална машина най-добре. Питайте се в този процес така на взаимодействие, на запознаване с системата, се позабавлявате. Мотото на OpenSUSE е have a lot of fun. Тоест, ние каквото и да правим, трябва да търсим забавна страна на нещата. Понякога не ни е толкова забавно, но въпреки всичко трябва да се опитаме да ни бъде. Хубаво е да споделим и с останалите нашия опит. Надявам се, че той ще е положителен, така че прехвърлете и тях на OpenSUSE. Разбира се, както другите open source проекти, ако забележим нещо, което не ни харесва, може да бъде направено по някакъв друг начин, по-добър и имаме конкретно предложение, всъщност ние трябва да си така даваме воля на гласа, нали? Тоест така работи тази екосистема. В този смисъл винаги може да дадем някакво предложение да повлияем на курса. Освен всичко друго, за да бъдем полезни на другите хора, които минават по същия път, по който ние вече сме минали, трябва да споделим под някаква форма нещата. Има различни медии, форуми, блогпостове и така нататък. Добре е да го правим. Полезно е за нас, полезно е за комьюнити, т.е. за общността. И особено нареченото второ ниво, да кажем супергерой, в което второ ниво със сигурност трябва да влагаме малко повече от себе си, т.е. то става за сметка на нашето време, нормално. Ако искаме да се вживеем в ролята на полиглот, един вид, може да помогнем за локализацията на всички аспекти на дистрибуцията и на проекта. Аз съм сигурен, че за някои хора, значи не за всеки, така е приятно да ползва нещата на родния си език, някои хора предпочитат, примерно, английски, но има хора, които ако нещата са на български, ще бъдат за тях много по-достъпни. И те няма как да станат от само себе си на български, ако някой не помогне да станат на български. Така че можем, условно казвам, преведи приложение улесни сънародник, нали? Нека го кажем така. След това можем да минем на друго ниво или пък просто да прескочим директно към него. Си живеем в ролята на детективи. Трябва да намерим грешка, т.е. не трябва. Най-вероятно ще намерим някъде грешки.
Няма безгрешни неща, в частност OpenSUSE не е никакво изключение. Ако намерим нещо и то не дразни, и ако не го съобщим, най-вероятно друг също ще го намери. Така че и той също ще бъде недоволен. Така че правилното поведение, намирайки нещо, да го репортуваме. Така ще подобрим нещата. И ако се чувстваме като майстори по всичко, така или достатъчно напреднали в крайна сметка, предложете кръпка, запушете дупка. Нали? В този смисъл, ако имаме съответната закалка, може да пишем код или поне разбираме кода и респективно може да пишем, тази помощ никога няма да бъде отказана от никого. И напоследно, но просто като изброяване място, в крайна сметка можем да влияем на тази система, включително и като предлагаме или ние директно участваме в процеса на създаване на нови неща. И все пак има минута и половина или две минути, примерно три, да ви покажа едно-две от тези неща. Само ще седна за мъничко. Така, аз съм спуснал една виртуална машина, не знам колко се вижда, колко добре ще се види. Искам да ви покажа яст, как изглежда на екранче в графична среда и как изглежда на команден ред. Разбира се, за да стартираме яст, системата ни иска ескалация на привилегиите, на достъпа. Нормално е, защото потенциално ние ще правим някакви промени с тази система, така че трябва да се удостоверим като потребител с съответните права. Първо, трудни са за четене и за виждане отдалеко, те и на екран са трудни. На практика имаме модули за управление на софтуера, за управление на хранилищата, за управление на потребителите, за управление на мрежата, на каквото си искаме, на каквото е необходимо по-скоро. Примерно ще добавим едно хранилище, да кажем има секция Software Repositories. Да, може да добавим хранилище произволно, имаме вариант обаче да добавим и само да го намерим, примерно избираме си бутона Add и имаме набор от варианти какво искаме да добавим, откъде идва тази информация, може да изберем Community Repositories, кликнем Next, при което системата проверява всъщност какви Community Repositories са налични, зависимо от интернета, и хоп, имаме примерно Pacman Repository. Това също е въпрос в куиза, така че след лекцията може да дойдете да направите куиза, да се вземете наградка. Примерно, Pacman репозиторито, името разбира се е Pacman, но няма препратка към други дистрибуции, просто така е кръстено репозиторито, съдържа, да кажем, кодици, мултимедийни приложения и така нататък. Така че това е едно от най-често добавените след инсталация репозиторито. Няма да го добавяме, само да ви покажа и на командния ред как стоят нещата и отиваме направо към приключване. Тук ще можем да зумнем. Само да го стартираме. Така, на практика така изглежда яст на команден ред. Имаме си псевдографичен интерфейс. И сега, ако отидем на Software Repository с абсолютно същата функционалност, която избрахме в графичния вариант, само се заради модулчето, да бъдат прегледани репозиторията и отиваме на, т.е. избираме функцията Add, казваме Community, Next и ще видим абсолютно същия екран. Т.е. нещата са абсолютно еквивалентни. И ако сега това го правим на терминала на тази машина, също може да го направим и в SSH сесия, т.е. на отдалечена машина. И не е необходимо да пипаме по конфигурационните файлове. Така, и на практика аз искам да кажа още много работи и да покажа, обаче няма как да се случат всички тези неща. Накрая съм включил една малка секция с ресурси и в общия случай това исках за това кратко време да ви споделя за OpenSUSE. Разбира се, аз съм на штанда, може да продължим разговорите или въпроси, ако имаме време. Един бърз въпрос, тъй като само нямаме много време. Или половин, или отвънка на штанда. Въпросите отвънка на штанда, нека благодарим на... Добре, благодаря ви.